Здравейте, приятели! Добре дошли в още един епизод на LP-то. Нека да играем Майнкрафт заедно. Преди да започнем, искам да благодаря на Саваненер. Извинявайте, ако го казвам грешно. Ще пробвам пак. Саваненер. Благодаря ти, че ми изпрати PM. Наистина уважавам това и ще го кажа на английски. Не знам дали ще бъде вярно, но просто защото мисля, че той го написал на английски, за да ме разбере. Ще го кажа на английски. I want to thank to Savanener for the PM he sent me. Добре, не се получи много добре, но както и да започваме. Ще качвам по едно видео на ден, както може би вече ви казах. Отново благодаря на Savanener. Не знам за кой път му благодаря, но наистина благодаря. Това е първият, който наистина така харесва моето видео. И благодаря му просто. Пожелавам много успехи в видеотата. Ако имате някакви предложения, например какво да направя, какво да построя, какво да... не знам, да правя нещо, просто ми изпратете PM, както той направи. Между другото, вече както можете да виждате на екрана, Minecraft 1.4.7, дами и господа. Отдавна я пуснаха, но чак сега я апдейтнах. Уау. Добре, да започваме. Savanener, това видео е специално за теб. Момент. Увеличим звука. Отново много съжалявам за зациклянето. Просто няма как, приятели. Наистина. Леле. Наистина много зацикля. И се извинявам на Savanener. Но скоро ще се купува монитор, така че спокойно ще намеря как да прехвърля картата си на компютърът и ще спре да зацикля. Не знам кога ще се купува монитор, скоро ще бъде. В момент пак ще си процикам и с настройките. Да. Аз вече нямам Optifine мод. Ще си направя render distance на най-малкото, на short. Brightness. Много повтарям, извинявам се за зациклянето, хора, наистина. Но моля ви просто... Achievement, getting an upgrade. Това вече е друго нещо. Тук ще си копна само малко. Друго какво мога да ви кажа?
взема крафтинг тейбъла. Ще си направя една врата просто, за да преживеем първата нощ. И ще сме всъщност тук обърках. Не трябва да е така. Аз я свържа отвънка. Точно така. Добре. Ето. Сега мисля, тук за през нощта мисля да започна нещо като малка мина. Или нещо такова. Просто за през деня. За през нощта иска да кажа. Извинете ме. Какво забравям? О, да, меч. Лопата. Това забравям. Все. Много съм. Аре, махнете! Виждате ли, че снимам? Не, няма да си ги разменим. Айде, излизай. Извинете за това. Сестра ми просто спърника. Майнкрафт. Сестра ми и братовчет ми тук си играят, извинете за шума. Така да се каже. Ай, тихо да е Далино. Оп, извинете. Се забравям, че при мен може и да е добре, но при вас не се вижда. Между другото, мисля да слагам картата си в за сваляне в Mediafire. Който иска да свали да си свали картата ми, на всеки, мисля, 5 епизода ще я слагам за сваляне. Ще качвам по няколко епизода на ден. Днес мисля да направя 2. Скоро трябва да приключа. Просто сега търся тук желязо. Ето вижте, късмета се обърна на моя страна. Так му споменах желязо и желязо. Леле. Добре. Вау. Не е зле. Добре. 5, 6. Колко желязо? Леле, 8 желязо. Вау. 8 желязо. Никак не е зле. Опа. Опитвам се да се скача нагоре с флища. Грешка. За Бога. Вече е вън, нощ, навън. Ще се направя набързо една пещ. Hot Topic Achievement. Сложи желязо тук. И това изглежда краят на първия епизод, на втория епизод, извинете ме, на Елпито.
Ще се видим в третия епизод, очевидно. Ще завършим с моето интро, което по принцип трябва да е в началото на видеото, но... Бум шака, бум шака. Имани мене ху, на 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 чика чика чуа. Мани мене ху, на на на. Добре си вече. Вече забавления. Извинете за синият кръг, който е при главата ми. Просто се извинявам, но... Ще се видим в епизод 3. До скоро!